Здравейте, аз съм Алекс и в днешното видео ще ви покажа този ярък дизайн с вертикално омбре и закачлива рисунка селен. Ако искате да видите как се прави, продължавайте да гледате. Започвам с чисти ногти, на които вече съм нанесла основа и съм я оставила да изсъхне. А сега нанасям по един слой бял лак на всички ногти. Правя това, за да може цветовете на омбрето да изпъкнат повече и да са наситени и ярки. За да предпазя кожата около ногтите си от лака, нанасям тази бариера. Според етикета, течността е на базата на латекса, но аз не бих казала, че това е така, тъй като мирише на лепило и изглежда точно като лепило. Ще оставя линк откъде съм закупила бариерата долу в описанието, в случай, че и вие искате такава. Имам видео, в което давам повече информация за този продукт. Линк и към него ще оставя в описанието на видеото. Оставам бариерата да изсъхне, а това се случва, когато тя е напълно прозрачна. Обикновено отнема 5, максимум 10 минути, в зависимост от колко дебел слой сте нанесли. За този дизайн се вдъхнових от ето тази снимка, на която попаднах в Инстаграм. Дизайнът и цветовете много ми допаднаха и затова реших да се опитам да ги превърна в маникюр. За омбре дизайна използвам два различни зелени цвята, като поставям светлия лак по средата и след това тъмния от двете му страни, като много добре напоявам гъбичката с лак. Сега просто нанасям лака на ногтя, като този път омбрето е вертикално, както виждате в момента, т.е. светлият цвят е по средата и става по-тъмно към страните на ногтя. Този ефект е много интересен и много наподобява начина, по който е оцветена картинката в снимката в Инстаграм. Нанасям омбрето с потупващи и полюляващи движения на гъбичката, за да се слеят цветовете възможно най-добре. След като съм направила омбре дизайна на всички ногти, отлепам бариерата около тях с помощта на пинсети. Както виждате, латексовата бариера се тегли точно като лепило, но пък върши страхотна работа, като предпазва кожата. За съжаление, все пак остава малко лак по кожичките и в голяма близост до самия нокът, но почиствам тези остатъци с плоска четка, напоена с малко лакочистител. Това отнема много по-малко време и е много по-лесно, отколкото ако решите да почиствате така целия си пръст. За да прелея цветовете, още по-добре нанасям по един слой топ лак, преди да премина към дизайна. А сега относно самия дизайн, както виждате на картинката, са нарисувани много интересни еленчета, които се опитах да пресъздам, като искам да кажа, че определено ще ви е по-лесно, ако имате по-дълги ногти с повече място, върху което да рисувате. Използвам черен лак с тънка четка и започвам с един голям триъгълник горе-долу по средата на ноктя. След това правя уши, които ще забележите, че са с различна форма на всеки нокът, но горе-долу рисувам форми като листо, защото разбрах, че това работи най-добре върху моя размер нокти. За рогата е много важно да направите линиите колкото се може по-тънки. И е най-лесно, като гледате от снимката как точно изглеждат те. Дизайнът изглежда сложен на пръв поглед, но ви уверявам, че е много лесен, тъй като е на базата на геометрични фигури. За финал нанасям щедро количество топ лак, за да запечатам дизайна и да му придам блясък.
Маникюрът е готов. Това е един много цветен и ярък маникюр, идеален за слънчевото и топло време навън напоследък. Цветовете направо крещят пролет, а дизайнът е закачлив и много по-лесен, отколкото си мислите за направа. Ще се радвам, ако решите да изпробвате този или някой друг от дизайните, които съм показвала в канала ми, да споделите снимка с мен в Instagram с хаштага AlexNails или на Facebook страницата ми като съобщение. Линкове към всичко ще има отдолу в описанието, както винаги. Ако маникюрът ви е допаднал, то харесайте видеото и не забравяйте да се абонирате за канала ми, ако сте нови, защото качвам ново видео всеки петък. Ако имате въпроси или предложения, оставете ги отдолу в коментарите. За да видите последното ми видео, кликнете върху клипа вляво. За да видите друго мое видео, кликнете на този дясно. Можете да се абонирате за мен и като натиснете иконата с моята снимка долу вляво. Можете да ме намерите във Facebook, Instagram и Google+, като имената ми са на екрана. Благодаря ви, че гледахте и до скоро! We'll be right back.